години никой не знаеше, че Цветан Василев е собственика на Левски. Тогава бюджетът беше порядъка на 2,5 милиона лева. Аз съм благодарен на Цветан Василев. Той ми е дал възможност да реализирам мечтите си. В края на 90-те години на миналия многострадален 20 век, правителството на Иван Костов, по-точно неговите вице-премиери, които е ясно, че бяха и са без господин Божков, който не е между живите, вечна му памет, но и Сашо Божков, и Бакърджиев, и Методиев, тримата вице-премиери на Иван Костов, бяха известни като огромни левскари. И тези хора, по зова на сърцето и със силата на властта, изпратиха първия единствен по това време GSM оператор на небезизвестната заплаха за националната сигурност Майкъл Чорни да налива безотчетни пари на Герена. По изказване на господата Баждеков и Батков няколко години по-късно, господин товарищ Михаил Семенович Черней Черней, както искате, руският евреин от Ташкент, дал около, сега от Тел Авив, от известни години, налял 96 и нагоре милиона на Герена. Запомнете цифрата. Официално излезе в медиите от господата Батков или Баждеков. 96 милиона лева. Сега, успоредно с това, първият GSM и единствен по това време GSM оператор, който беше пратен на Герена само срещу условието да налива пари на отбора на всички власти, срещу запазването на неговия монопол за още известно време, защото, ако си спомняте, втория GSM оператор се появи няколко години по-късно, след като първият отиде на Герена. Първият единствен по това време GSM оператор, паралелно с парите на Чорни, даваше, според официални данни в медиите, около 3 милиона лева на година. 15 години. Това са още 50 милиона лева. Значи стотина там и тук 50, 150. Продължавам. След това бяха изпратени на Герена в така спешен порядък да наливат пари руската банка ВТБ, за която стана дума. По едно време се появи за кратко една застрахователна компания, ако не се лъжа, Лефинс. Щеше да се яви Газпром, но не се яви, за да се стигне до този момент до тази ситуация в момента, когато явно по държавна поръчка се изпращат спонсорите, защото виждаме как Левски започна да плаща ударно пари по един най-даманчевски стахановски начин от социализма. Днеска 400 хиляди. Аз ще плащам всеки ден по половин милион, ако ми излеят няколко милиона за нула време. Но продължавам. Появиха се толкова много спонсори се появиха, че то стана неудобно. Може да го обичат този отбор? Сега може би заради 6-7 поредни загуби от ССК, 3 от Славия, 7-то място в А група, може би заради азиатското откритие фетиш. 2011 започнаха скандирането в клетката за гости, където гостуваха сините привърженици. Те започнаха да скандират срещу Бойко Борисов и веднага след един месец ВТБ или някакъв български клон беше насочен, това е банка държавна, руска външно-търговска, вдеща търговия банк, беше насочена към Герена и беше година-две спонсор на сините. Че вече няма място по фанелките за спонсорите на Левски, вече трябва да минат по гъщетата и вече по тези вторите гъщета отдолу. Защото, забележете, 12 милиона лева в футболните среди е публична тайна, че струва сектор А на Герена, който се строи на Вересия. Започна с Главболгарстрой, ако не се лъжи, и продължи с една шуменска пътно-строителна фирма с условието: сега строиме, другари, без пари, ще ни плащате, когато имате приход. И веднага казвам, данъкоплатците строят сектор А на Герена, защото тази фирма, която строи на Вересия, тя ще бъде компенсирана с горница в общинската поръчка, която ще получи по държавно-политическа линия. ССК беше репресиран, ще стане дума и по-нататък. Локомотив София и той си замина по реда за 5 пъти по-малко борчове към НАП в сравнение с отбора на всички власти от Герена. Нали, то е ясно, 1 милион към 5 милиона. А група остана с 2 коня. И двата коня любимци на властта. Вечният любимец на всички власти, без значение от световете от Герена, с спекулацията с името на Васил Иванов Кунчев, който има общо с частния клуб на Майкъл Чорни, толкова колкото аз имам общо с ИДИЛ. Фирми, които са хванати в нарушения, данъчни, процедурни или други, се изпращат, знам го, разбира се, не съм падал от небето, от компетентни хора, се изпращат на Герена, като индулгенцията им е наливане. Погледнете какво става. Погледнете какво става. И в историята на световния футбол и спорт няма такова целево държавно, политико-корпоративно захранване на един клуб. Не ви ли прави впечатление начина, по който Вилаком влезе в Левски?
изведнъж Да, за първи път чувам след години Телеком да става и собственик на Левски. Всъщност така наречения отбор на народа в момента се издържа от Виваком. А Виваком все още е на престъпника Цветан Василев, защото очевидно на престъпника Цветан Василев и свързаните с него Дмитрий Косарев и не знам кой си, както твърди пресата, нали така? Вчера се кълнеше пред паметника на Левски Батков, че всичко е чисто, на чисти хора е продавал Левски. Господин Батков, не знам на каква икона се кълне и пред каква икона се кръсти, но господин Батков много добре знае как Александър Ангелов е станал акционер в Левски. Как? И чрез плащане от фирма, която е финансирана от КТБ. Вечният фаворит на властта, от Сола Драгойчева до сега, през Борис Велчев и през Иван Славков, Солаков, ДС-та, КДС-та, БСП-та, СДС-та, НДСВ-та, ГЕРБ и така нататък, Левски, който го виждаме как се захранва чрез държавна поръчка.